Здравей, България! Добро утро в минутите след 8. Момче е жестоко пребито след аматьорска футболна среща в София. Калоян Тилев е с няколко избити зъба, както и с комоцио, след като тинейджери от противниковия отбор му нанасят десетки удари в главата. Като дежавю е тази история. Да, виждате снимки, ние сме се опитали да маскираме. Ужасни са. Как се стига до тази агресия и кои са нападателите? Ще чуем сега от Вероника Димитрова, което е с пострадалото момче и с негови съотборници, които са станали свидетели на инцидента. Виждаме снимките. Рони, добро утро. Здравейте! Всичко това се случва на това футболно игрище. То се намира в Студентски град в София, а това е пострадалото момче Калоян Тилев на 18 години. До него виждате и друг негов съотборник, който все още има синьо под окото. Здравей, три избити зъба. Сега вече си по-добре. Здравейте. Ами зъбите са реимплантирани, шинирани и венец е зашит. Болката вече отшумя, но все още от удара, тъй като снимките са много страшни в момента. Какво е това, което се вижда? Шелове? Да, имам шелове на зъбите, все още. Всъщност ти си с брекети, които са ти задържали зъбите. Да, ако не бяха брекетите, зъбите щяха да са изпадали. И... От комоцието все още не се чувстваш? Да, от комоцието все още от дневна светлина се чувствам замаян, борят на очите. Как се стигна до този инцидент? Ами провокация от другия отбор по време Идвате на мача. Идвате тук, организирате футболна среща, вие и друг отбор. Срещата се организира във Фейсбук, доколкото знам. Точно така. Да, организира се чрез Фейсбук. Дойдохме тук, всичко започна нормално. Събота става това? Да, в събота вечерта. И всъщност по време на мача те започнаха да се режат по-грубо. Почнаха да ни провокират, да ни влизат по-опасно, на което всъщност аз така може би малко по им отговорих с малко по-остри влизания и те затова са помислили, че след мач трябва да ме Започва да от спортна злоба, така ли? Да. Приключва мача, вие губите. Да, точно така. И какво се случва? И всъщност вратаря дойде при мен, почна да ме пита дали имам проблем с техния отбор и преди да имам възможност да отговоря, ми се нахвърлиха всичките. И всъщност аз нямах никакъв шанс, защото бяха 7, аз бях един. Какво казаха точно? Вие всички сте били свидетели? Еми, псуваха ни, нали, там с най-редовни обиди. Заплашаха ни по време на матч, че ще ни убият. Като цяло, нали, заплахи и обиди, нищо толкова. А вие отговорихте ли, провокирахте ли? Не, ние просто си мълчахме и не искаме да се стига до каквито и било ексцесии след матча, защото каквото си е по време матча, остава по време на матча. Няма смисъл всичко да се прехвърля след това. И просто... Започват да ти нанасят удари няколко човека. Тук има камери, да уточним, охранителни, които не работят. Да, ами почнаха ми нас удари, притиснаха ме там до оградата отстрани. И всъщност аз успях да се отскубна. Върнах се тук на центъра, те ме догониха и тогава също се случи най-фаталното с удара в зъбите. Нямах просто никакъв шанс, тъй като бях прекалено много. Момчетата се опитаха да помогнат, но и те не бяха достатъчно. Нека да кажем с няколко думи на колко години, на каква възраст са момчетата от другия отбор. Ние ги търсихме вчера, това е футболен клуб Зенит, но не можахме да осъществим контакт. Всъщност стана ясно, че няма техен телефон, те комуникират само през Фейсбук, да. Профила на организатора е блокиран, но опишете ни тези момчета. Ами, кера ви опиша единия, капитанът е супер висок. Тъмна коса, но... Млади, някой дори няма... Млади са на наша възраст, но има хора, които не са и на нашата възраст. Бяха по-малки, може би на около 17 годишна възраст, но те бяха хората, които държаха хладнокръвните оръжия. Имаме 100% знание, че имаха хладнокръвни оръжия, защото седяха след побоя и се хвалеха, че са ще ли да вадят и... Какви са тези оръжия? Ами, евентуално според техните думи бяха ножове. А всъщност тук е имало само рефер, доколкото знам. Само рефер, да, като цяло той седеше там отстрани и не направи абсолютно нищо. Като цяло само гледаше какво се случва и казваше, спрете момчета, не дейте, обаче нито се намеся разтърве както нас, нито нищо.
А кой се грижи за сигурността? Ние поканихме организаторите, те нямат възможност да присъстват. Кой се грижи за сигурността? Има камери, не работят? Нищо, всичко се разчита на ферплей, на честни игра от двата отбора. Всъщност ставали си друг път такива сбивания, но никога не се е стигало до нещо толкова крайно. Всъщност ти сам, доколкото знам, звъниш на 112? Да, сам звънях на 112. Само отидох до частната клиника, за да ми оперират зъбите, защото то беше въпрос на време да се запазят тези зъби. Така че всичко сам. Образувано е досъдебно производство от полицията. Все още трябва да се разпитват и други свидетели. Вас разпитаха? Не, нас ни викат, нас тренирата ни викат днеска да ходим. И ще ходим, ще даваме показания. Но всъщност агресията, доколкото я знам, е от едно конкретно момче, което полицията имат насоки, доказателства. Да, така е. Момчето имаше доста ясно показваше, че има скрит неприязън към нас и се опитваше по всякакъв начин да влиза остро, да разпава огъня, така да се каже, между нас и по всякакъв начин да пуска обиди, което евентуално донесе до побоя. А той има ли 18 години, въпросния нападател? Ами да ви кажа честно, не знам, но от моя гледна точка мисля, че имаше 18 години. Той се е хвалил след това. Няколко пъти се връщат, което е всъщност страшно. Виждат, че ти си целия в кръв и се връщат отново. Да, върнаха се на центъра, за да продължат да меритят. Всъщност те успяха накрая малко да ги поразбутат и да разтърват целия бой. След като излязах от терените, един от тях, въпросното момче, което ми изби зъбите, ме догони, за да ме изрита още веднъж и да ми каже още няколко думи. Така че няма, в никакъв момент не помислиха за здравето на нито един от нас, най-вече за моето. Други възрастни имаше ли, освен рефера, родители? Не, абсолютно никой, само ние бяхме. Разчитахме, нали, както каза Калоян, на ферплей между двата отбора, но нямаше такова нещо. Играете за първи път? Не, в действителност играем от поне няколко години тук. Имало ли е някога охрана тук? Абсолютно никога не е имало. Само един рефер и се разчита на това, да. Всичко да мине безпроблемно. Какво искате да кажете с това днешно участие? Ами искам да кажа, че за мен е недопустимо да няма охрана на такива матчове. И освен това, когато става въпрос за футбол, не мисля, че трябва да се стига до подобни сцени. Това все пак е просто една игра, която е най-вече за забавление и не трябва да се стига до тук. Родителите на другото момче, което всъщност е нападало, потърсиха ли ви? Не, абсолютно никой не е потърсил след това. Опитахме се, аз лично съм комуникирал с капитана, който се опитваше да ме разпитва, дали сме давали имена и такива неща. Абсолютно нищо не съм му казал, нали, защото по молба на Калоян. Но, както може би знаете, те са се покрили. И да, профил в Фейсбук на организатора е блокиран. Не успях да ги... Да, нито телефонни номера, нито Фейсбук, нито Инстаграм не може да ги намерим по абсолютно никакъв начин. Организаторите също казаха, че са опитвали да ги открият и не могат да ги открият, което е един футболен отбор фантом. Да, така е. И полицията, се надявам да си свърши работата. В крайна сметка те са тези, които трябва да ги открият. И от тук нататък не мога нищо друго да направя, освен да се надявам. Да, полицията има насоки. Да. Остава просто да се доразпитат още някои от очевидците. Благодаря ви. Рони, благодаря ти. Един случай, който доказва, че това ежедневно насилие, тази агресия става все по-брутална. Дали ще е на спортния терен, дали ще е в училище, дали ще е на магистралата на пътя, дали ще е на улицата. Може да звучи като клише, но това общество вместо да върви напред и към някаква по-цивилизовани отношения да отчитаме. Имам чувство, че примерите за обратното изобилстват. Децата повтарят модели, които... Ще избием зъбите, вече буквално си ги избиваме. Да, и то във всички възможни сфери на живот. Между другото, такова нещо, като това, което показахме, мисля, че в началото на годината показахме с други деца, които играят в футбол. Деца пък там бяха пребити от възрастните. Да. Така че какво се очудваме и от този случай.